Здравейте! Намираме се в село Тюленово, област Шабла. Представяме ви хидравличен, напълно разгъваем, изгъваем валяк на марката Волгарино, произход Италия, с работна ширина 6 метра и 30, тегло 3 тона и 400, диаметър на валяк FI530, диаметър на оста 60 мм, просто страхотно притъпкване, отлична работа. Много от фермерите неглижират операцията валиране. Защо? Защото използват по-лек тип валяци. Валяка трябва да е по-тежък, като тегло. На работна ширина 6,30, тук имаме 3 тона и 400. Друго какво ни превъзхожда спрямо конкуренцията? Имаме копираща люлка. При наклонени терени двете крила копират терена. Това е специфичното за този тип валяк. Напълно хидравлично от кабината и затваряне на валяка, транспортиране със скорост около 40 км в час, а работа в полето до 15 км в час. Прецизността на италианците се вижда по какъв начин е изработен, по какъв начин е заварен метал, по какъв начин конструктивно е произведен. Качество на достъпна цена. Това предлагаме ние.